Мили майки и татковци, мили баби и дядовци, ние всички отглеждаме нашите деца, грижим се за тях, обичаме ги и много ни се иска да казваме: моето дете чете. Бабите много се заемат с този момент. Отрано ги учат, показват буквичките, научават ги да четат. Но аз искам да обърна внимание върху един факт. Ако вие самите не четете, ако вие самите не предлагате да прочетете приказката или да му покажете хубаво илюстрованата книжка, или вие в къщи нямате книги, вашето дете няма откъде да се научи да чете. В училище ще му показват много, ще го учат много, ще дават подробни списъци, ще имат изисквания как да прочетат тази или онази книга. Но вие сте тези, които можете да запалите тази любов, този интерес към книгите, да разказвате за своето детство, в което сте чели детските книжки, да разказвате за своето юношество, в което сте чели другите книги, за това как са ви подарявали книги, как вие друго не сте имали, освен книжките, в които да четете и да се учите от тях. Затова вие можете сега хубаво да им разказвате приказки, защото на времето и на вас са ви чели книжки и вие самите сте чели от тях. Много ви моля, четете и вие, за да може и вашето дете да пожелае и да възпитате тази любов към книгата, както сте я възпитали в себе си. Четете и вие. Хубаво е да се чете. Тогава и нашите деца ще четат.